Здравейте! Ние сме част от страхотния екип на магазин Toy Town. За нас е огромно удоволствие, че се включите в играта, която организирахме. А въпросът, който ви зададахме, беше какво ще се случи на 2 юли тази година. Получихме много различни отговори, а сега ще чуете и правилният. На 2 юли тази година ние откриваме нов магазин Toy Town 2 в Пикадили парк. Благодарим ви за участието, а сега е време да изтеглим печелившите. И така, нека започнем с изтеглянето на нашите печеливши. Първо ще изтеглим трета награда, която печели ваучер от 20 лева. А сега нека да видим кой печели. Разбъркваме и дългоочакваният момент настъпи. А печелившата е Антония Енчева, която е отговорила, че откриваме нов магазин във Варна. Честито! Очакваме ви утре в Пикадили парк сутринта, за да получите вашият ваучер и да се възползвате от наградата. А след 10 минути ще излъчим и вторият победител.